И да, здравейте хора и сте добре дошли в последната седмица на Chapter 2 Remix. В момента ще кацна на Juice WRLD локацията, която е специално направена за евента. Ето може вече да го видите, който ще бъде на 30 ноември в 9 часа вечерта. Евентът ще е много интересен, за края на чаптера ще има всичките артисти, които са били в този сезон, като Ice Spice, Juice WRLD сега, Snoop Dogg, Eminem. Така че евентът ще е много интересен, но една лоша новина, няма да мога да го стримвам, така че може да направя видео след това, но няма да го стримвам. Но сега ще ви покажа новите неща от апдейта, които са много интересни и локацията като цяло е много хубава, мен много ми харесва. Така че да, добре сте дошли в последния апдейт за този сезон. Добре, RPG ми да. Те и са ги върнали между другото хора, това е интересно. Има човек при нас. И на мен ми дава снайпер. Добре, ето човек като е това. Така че има още един. Не мисля, че трябваше да си харча Big Shield, но няма значение. Нека отворим и този чест. Между другото, тук има много Legendary честове, не знам защо. Може би заради Juice WRLD. Така че локацията е хубава. Тук ще е самия евент, така че далечни удари и ето е Charge Shotgun, хора. Мисля, че всички я знаете. Ето това е Charge Shotgun, но аз не я харесвам като помпа. Затова не искам да продавам цялата ми игра, така че ще се продължа с тази. Но, общо взето това локацията има доста рифтове, доста легендари честове. Добра е, ако играете компетитив този сезон. И този направо го смазахме. Така че, тук ще е целият край като цяло на целия сезон, на чаптера. Така че очакваме много интересен сезон според мен. Добре хора, мисля, че ви показах всичко от локацията, сега е време да се тръгваме. Между другото, в този апдейт са добавили Кати Корнера, което там също си е бос, всичко си е там. Което доста хубаво за края на чаптера да върнат всичките си локации, както са били преди. И общо да, за носталгичните чаптер 2 играчи е време сега да се насладят, защото стават 10 дни после влизаме в чаптер 6, който между другото днес вечерта беше ликнат. Ще имаме чаптер 6 тема, чаптер 6 тема, ще имаме тема на Япония едно. Това беше ликнато доста отдавна, така че очаква ни много интересен чаптер. Още един смазан. Добре, защо толкова ботове има в този чаптер 2? Право размазваме лобито в момента, хора. Добре, хора, тук се бият всички. Добре, тук хора става боя на века, така че се включваме и ние. Може да видите само какви удари само, тук има човек обаче. Сега ще го препукаме, само вижте. Какво ви казах? Какво ви казах? С този снайпер ги права на нищо тази игра. I get more chasing the highs, I know I can never get back, so I'm always on low. And I got eyes on the back of my head, I got eyes everywhere, so I know where you go. Сега и тези ще ги спукам с снайпера, само вижте. Няма значение. Но всъщност има значение. 6 кила само от снайпера, хора. Още един. Права ги на нищо с този снайпер. Защо се опита да се замъкне? Просто. И тук Juice ни гледа. Как убиваме цялото лоби, хора. Бих казал, че сезонът беше доста добър.
беше забавен, но мапа беше малко голям, не мислите ли? Игрите са много бавни според мен. Трудно се намират хората, което не е баш добре. Надявам се Chapter 6 да е по-добре, но и хора, не знам дали знаете, но на 6 декември се връща OG Fortnite. OG Fortnite. От сезон 1 започваме по един месец. Ще е един сезон. Един месец ще е сезон 1, после януари ще е сезон 2 и аз ще стримвам 6 декември, когато излезе този мод, който ще е перманентен, няма да е отделен мод, но ще е отделен мод, но няма да е като OG сезона. Ще имаме и Battle Royale и OG Fortnite, което е доста яко според мен, аз много исках перманентен мод. Така че ще го стримвам и ви очаквам. Както така ще стримвам и новия чаптър, което според мен ще е много готин чаптъра. За сега започва добре, преди още да е започнал, ако ме разбирате. Идваме тук, където се бихме в миналото видео. Това беше най-ужасният снайп в живота ми. Ужас, какво ми стана снайпера ми, нещо е дефектен вече. О не, или ръцете ми са дефектни. Ужас. Всъщност е добре. Този там ли е още ето? Този е някакъв бот. Ма и аз съм бот, не мога да го целя, вижте го. Той ми наби нещо. О, не. Този направо се изгаври, той се изгаври с мен. Още един ли иска? Добре. А пък 10 кила. Супер игра бих казал. Джус ни гледа пред цялото време, това беше готино. Изчиствам лобито буквално. Сега хора съм се запътил да направя едно от най-легендарните неща за Chapter 2. Като може би някои от OG-тата вече се досещат за какво говоря. Ако ти, който гледаш сега, не се досещаш, сега ще направим едно от най-легендарните неща за този Chapter и сезон като цяло. Вече може и да се досещате всички. Ще повторим тук долу и ще се пробваме да вземем един кил. Което мен принципно го пробвах два пъти и никога не стана. Но сега ще го пробваме пак да видим дали ще стане. Знам, че има някакъв трик да оцелееш от това, което дори нямам идея как се прави. Но мен никога не са ме хващали с такова и не съм убивал някой, така че общо взето да. Тук няма как повече да идат от там. И готово хора. Това е нашето трапче. Сега ще се бият, така че стигаме на там. Къде обаче се бият? Ето, се бият. О, ламата си ни чака. Ламата на Eminem, което също е едно от новите готини неща за сезона. Като цяло сезона беше готин, освен се беше една голяма реклама според мен. И то пробваха се много да пробутват всичките артисти в този сезон. А за един месец малко беше преувеличено според мен. Добре, бият се до нас. Веднага отиваме да вземем килове, ако можем. Виждаме един снупдоговец тук и се опитват да ни снайпнат междувременно.
Добре, хора, топ 5 ситуация. Се бие с няколко човека общо взето. Добре, има човек. Добре, бихме го. Ще се хилнем сега набързо. О, тук си има златен спас, хора. Добре. 2 в 2 сме. Макс материал, буквално. О, не, тук не може да се строи. Добре, хора, обаче зоната ни притиска. Чуя се какво да правя. Не е толкова бързо, хора. Буквално той може да ми прати бота му. Ай, го прати, седно му дадох идеята.
Не! Хора, буквално умрях над балната кола. Но, надявам се видеото да ви е харесало. Показах ви всички нови неща в сезона. Отидохме в топ 2, направихме 11 кила. Така че, благодаря, че бяхте с мен и чао, чао!